Здравейте, пичове! Вие сте с Empire BG Gaming или по-точно ранка, но нали наскоро даже направих клип си, смених името и така да започваме. Днес ще разцъкваме Евротрък симулатор и съм взел това прелесно Volvo. Така, тръгваме. Да видим курса докъде беше. Значи от Берлин до Кио. Да. Така, добре. Мога да потегляме. Берлин до Кио. Така. Да ви кажа, че влезнах в сайта на World, нали Евротрък World там, и видях, че ще излизат новите DLC-та за кабините, които според мен ще са много яки и аз бих си ги взел. Там за кабините, да. Станат намалени. Да. Както и да е. И да не са намалени, какво е толкова чак. Бих си взел. Якички са. Ще бъдат. Днеска пътуваме денем 7 часа. Пак ще е нощно. И аз да не кажа нещо. На 31 ще има някакъв конвой, обаче аз все още не съм информиран. Не знам, на вас не знам какво ви кажа, честно казано. Само разбрах, че ще има. Както и да е. Волвата повече вървят. Принципно, нали, Volvo повече върви от Реното. Тъй, че този път ще се справиме. Този много ме засича тука. Не ме пусна негодника. Да му бях дал мигач надали. То е очевидно, нали, че продължавам напред, ама както и да е. 312 км трябва да изменим. Това е нашето разстояние. А какво става с часовника, бе? What? Караме така по средата, че много... Знам дали ми я направиш ти. И аз честно да кажа, но надали ще са много щетите. Но то тук, защо забавиха толкова много? Може би има завой или какво има?
или може да изпревари. Принцип е натоварено. Точно това е едно и мисля, че е единствено от нещата, които мразя. Дните, когато караме денем, понеже трафика е доста голям, както виждате. Много натоварено. Тук се позабързахме малко. Караме за това опелче. Те обаче продължават да се влачат. Не знам, не карат като... И аз не знам, че съм казвам какво става. Както и да е. 229 км, още 228. Часовника не знам за какво се връща назад, what the fuck. Нещо му стана наистина на този часовник. Айде се движим с този, че ма кефи. Не, няма. Много се бавеше. Той пак се влачи. Няма. Такива ги изпреварвам. Тук GPS че имаме. Сега ускори чак. Опа. Какво стана така е? И аз не знам, нещо стана, човек. Нещо съм натиснал погрешка копчета. Его. Включили сме това дете на забавяне. Не знам точно какво му беше името. Но се оплаших, човек. Викам, бахти, какво му стана този камион? С нетърпение събирам да си купа някакъв яз камион. Много искам просто. Да, якичко си е такова някакво камионче. Да си имаш е така, да си го караш, да си джиткаш, да плащаш бензинче. А сами мода, яма. Даже много съм имал. Тая да видим тук. Спираме като начинаещи, обаче не мисля да спра на голям шофьор и да карам като идиот. Може да видите тук километражчето. Защото трябва да си го направя на Very High, мисля, че. Или аз на Medium цъкам и аз не знам честно казвам какво цъкам. За да не ми
мотоцикля играта много, много. Това е тук, може да разгледаме. Много повече ми харесва от Реното. Ако трябва да съм честен, Volvo. Volvo-то, да, повече ги уважавам. Даже първия камион, който си купих, беше Volvo. В миналата игра. Намалихме тук, че не се знае какво му се случи. Карам в момента като идиот. Но нямам как, искам просто да свършим по-бързо мисията. С 109 при ограничение 60, това е доста рисково. За сега е добре, защото няма никой в насрещното и мога да го понеса. Обаче... тук как ставаме по правата. Ще намалим, айде. И отново с 30 км над нормално сме. А часовника се връща назад, напред, тук да не е някаква часовникова линия, да има нещо. И аз не знам даже какво е. Часовника си продължава майна. Виж тук камион. Той назад ли връща? Какво прави? Да, назад. Значи... има нещо тук свързано с часа, обаче и аз не знам точно каква бариера. О, what the fuck? Какво е това на плажа? Паркинг не е за мен обаче. Шестдесет и 8 км. Малко стана още. Това Рено принцип не е кой знае колко след. Даже даже и ми харесва до някъде, бих казал. Вие знаете, че аз си обаче най-много направо най-много си харесвам сканията. Аз направо поудявам за скания, човек. Кефът ми с камиончетата много ма кеф, брат. Направо няма такова нещо. Сканика е една муска. И Volvo-то е хубаво, сега нищо не съм казал. Даже и то ми харесва. Както казах, първият ми камион беше Volvo. Сега ще се движим за ТОС. Дрекар. Туркиш ли е кафе? И аз не го знам. Чуда се дали си струва да го изпревара тук.
Ама няма, че в последния момент се е случило да правим катастрофа. Ей, тук мисля, че ще успея. И да, изпреварихме успешно туркиша. Влизаме в града. Това ограничението е 50. Шибаното в града, че съм на газ и спирачка само. И... честно казано, изобщо не ми е приятно само газ и спирачка. Па и за разхода, това е много гори. То в принцип всичко много гори да има. Този град също не съм го отварял. Кил. Ето го откриваме. То честно казвам няма нищо интересно. Имаме тук. Така, хора, това беше от мен. Отново ще ви покажа този прелестен камион. И да. Довиждане, хора.